уважаеми гости, уважаеми домакини, всички художници, малки художници, които са тук. Поради извънредните обстоятелства ние се опитахме да бъдем само една малка група от представителите на многото най-добри в Карлово за 2020 година в тази прекрасна зала, която всъщност е и първата художествена галерия в Карлово. Днес имаме три събития. Първото и най-важното е откриване на изложбата в Прегръдките на вечността в памет на карловския художник, моя баща Петър Николов, който почина през ноември миналата година. Тя включва работи на деца от Академия Карлово, които всъщност се обучават по английски, но бъдейки в средата на изкуството на три поколения художници, те самите развиват непрекъснато и своите креативни възможности. И както виждате, тук имаме едни прекрасни произведения на изкуството. Някои от тях са тук. Благодаря ви, че сте сред нас. Освен това, днес даваме и сертификатите на най-добрите в Карлово. Повече от 60 човека тази миналата година бяха номинирани и станаха най-добрите в Карлово за 2020 година. Това е най-демократичната номинация. Всеки право има да номинира и да бъде номиниран. Единственото условие е да ни бъде в листа на най-добрите, ако евентуално някой подаде сигнал и този сигнал се окаже наистина верен. Но в същото време ни даваме възможности всяка година хората, които правят добри неща, да бъдат наистина почетени по този начин. Една иновация в развитието на културната идентичност на Карлово. И тази вечер, само преди 15 минути, тук господин Караджов от Канкон донеси и втория брой на Карлово Емпатия. Това е едно списание, също издание на Академия Карлово, в което се опитваме да публикуваме нови проучвания, а също така и да документираме съдби, интереси и проблеми на съвременно Карлово. Сега давам думата на господин Николай Дитиков да открие официално изложбата. Уважаеми господа, уважаеми приятели, днес съм горд, че откриваме изложба, която свързва поколения и е слънчев лъч за децата от различни възрасти. Че талантът им може не само да бъде открит, но и представен на взискателната българска публика като нови семена на развитието на културната идентичност Карлово. Забележително е, че децата от Академия Карлово развият художествен талант, дори само учейки в атмосферата на изкуството и усвоявайки методиката на професор доктор Лолита Николова, която интегрира изкуство с езиково обучение по английски. Българо-американската изложба Прегръдките на вечността, памет на незабравимия карловски художник Петър Николов, който ни напусна през ноември 2020 година, включва творби на над 20 деца от новооснованата Академия Карлова, както и на Даниел Хитков и професор доктор Лолита Николова, на Дария Димитрова от Мичиган и големия приятел на България Брайан Бейти от Солт Лейк Сити, Юта. Тя се осъществява в сътрудничество с Общинска библиотека доктор Иван Богоров и е в най-старата изложбена зала в Карлово, която беше и първата самостоятелна изложба, където беше първата самостоятелна изложба на художника Петър Николов преди години. Открием изложбата, като пожелавам на всички участници да се радват на интерес от страна на карловската общност и гостите на Карлово при следващите две седмици, както изложбата да бъде стимул за нови творчески успехи. Всеки си има в живота мистенци, само негово си, което го зарежда със сила, дава му сигурност и го кара да се чувства горд, значим човек. Дали защото съм родена тук, но Карлово за мен е център на България и в прекия и в преносния смисъл на думата. Тук всеки камък от кълдъръма е история изтъкана от ставането на стари карловки, водете от реката, нашепвана от вятъра. История за родство и освобождение, за смърт или свобода, идеология и стратегия за бунт и възстание на един поробен народ. За преплитването на нравствената красота със светостта на народното дело. Не е случайно, паметникът на Левски е построен между двете църкви. Да ни припомни,
че в килийните училища съзнанието с разказите за славните царе е покълно изряло семето на освобождението. Там, чрез сладкодумните слова на Райни Попович, сред буквите изписани с перото и калема, Дяков Игнатий е поел към своя Голгота, жертвайки себе си в името на народа. Върховете, те винаги са привличали каровци. Те оцетворяват мечтата, желанието за просто и свобода, но и трудностите и пътя, които трябва да извървим, постигайки мечтата си. Христо Проданов, пример за свободен дух, упоритост. Човек, който не върви по утъпкани пътеки, изпитва силите си отвъд границите на мислимото. Доказва, че има и хора, има и път. Път към върха, дори да значи да остане там завинаги. А историята продължава разказа си за героични каровки и щедри дарители. Братята Иволги Христо Георгиеви са синоним за добротворство и спомоществователност. Затова как бизнесът подпомага образованието, мъдростта, че на държавата трябват образовани хора, за да се развива и върви към вярна посока, а посоката може да те отведе във всяко къче на земята, дори да обиколиш цялата. Дори да си тяло крепка жена, но духом да носиш българското и да предаваш преданията за славното минало на рода си. Това е била Анка Лабрева. Що се отнася до България, ако тя се оцетворява с герба и знамето си, то каровци си имаме знаме от герои. Бялото, върхът, достигнат от Христо Проданов, над който са само облаците. Зеленото е просторът и зелените пора проникнали от семената на познанието в училището на Райни Попович. Червеното, кръвта на хилядите загинали в страшното. А лъвът, най-светлият образ в революцията. Васил Левски. Добре да се към нас.
Дарител на годината Николай Гедиков. Сияна! Сияна, много ми харесва последната ти рисунка, изключително модерна. Никол, ако обичаш, къде ти си, Никол? Бете най-бързо освояващи и рисуването е английски, заедно всъщност в Върната галерия. Те се обучават и рисуват, и учат английски. Това е Крисия, Никол, заповядай. Ето за теб. Никол? Много се радвам на новата ти рисунка в синьо, защото всички казват, ако този герой е в жълто, ти сега вече в синьо го нарисува. Това е Христо.